Така. Не било празник в България. Сега ще стане. Така. Хелуински традиции. Идеята на празника е да се прогонят злите духове от животите на хората. Много яко. Ама, ние вече си имаме кукери за това. Нищо, така ще сигурно, че няма и да се върнат. Много интересно. Ало, здрасти, бейце, честит ти Хелуин. Как не се празнува? Празнува се, разбира се. Да, ще се маскирам, да. Ти щом не искаш, няма проблем, всеки си празнува както си знае. Какво? Как ще го забрани кмета? Това е такъв важен празник, да си изгонят злите духове от живота. Два празника не са в излишък, нали? Добре, айде, чао. Ало, бабо! Здрасти! Честит Хелуин, да си жива и здрава! Да, мерси. Минаха ли вече при теб? Не кукерите, бабо! Хелуин! Да, пак се обличаш, ще ги видиш. Да, добре съм. Да, имам само шестици. Добре. Скоро ще дойда да ви видя. Добре, чао. Ало, здравейте! Не се познаваме, просто исках да ви пожелая честит Хелуин. Ало! Някои хора просто нямат празничен дух. Добре, сега е моментът да изгоним злите сили. Здравейте, добър вечер, бомбон или не? Чакайте, как беше? Честит ви Хелуин, да сте живи и здрави. Как така нямате бомбони? Добре, каквото имате. Само това ли? Добре, весел празник. Да, това е най-българския празник. Добре, чао. Добре, 3, 2, 1. Така, здравейте на всички във Фейсбук, това съм аз и се включвам да ви кажа честит Хелуин, както може да предположите по невероятният ми костюм. Много хора в България казват, че Хелуин не бил български празник, че бил подигравка към истинските български празници. Аз съм тук да покажа, че си е напълно български празник, защото какво е един български празник без пиене? Имаме пиене, имаме мезе, направо идеално. Айде, на здраве! Знаете ли какво? Всеки празник се нуждае от музика, нали? Ето сега ще ви пусна малко хелуинска музика, да видите колко е страхотна. Така, айде. Много празнични. Оставя. Пускай. Това е пълен провал. Здрасти.
си точно какво става. Абе, брат, какви ги вършиш във Фейсбук? Исках да честитя на хората. Много добре се получи. И защо ти беше да го правиш? Защото нали всички казват, че Хелоуин не би бил срам за истинските български традиции и че не може да се празнува. Реших, че аз ще го направя празник. Не ги слушай, никой не го приема за празник. Хората просто си правят кефа. Да, прав си всъщност.